Днес, малко преди първата годинка на Псари, която ще бъде в неделя, на 22 март, имаме зареждане с прясна риба, морски език, изключителни екземпляри, фагрита над килограм, множество синагриди в различни размери, див улов, както и скорпит, а синагридите са от 500 грама до 4 кг и 400. Имаме превъзходно днес пристигнало и уловено маятико или амбърджак. Изключително вкусна риба. Погрижихме се да е в страхотен размер, за да може да бъде изяждана дори от двама души, да могат да опитат. Фагрита от ферма, които са 600-800 грама, но фермата е на Атон при монасите. Милокоп, който е каменен лаврак, страхотен вкус, лаврачета, разбира се, за любителите на дребната риба, и имаме гаврос. Заповядайте да отпразнуваме нашата първа година заедно.